случая светилището на Боров камък. Тук долу. Палили с огън, аз не виждам защо. Светилище не виждам, кръг, камън и нещо. Това са съседната яква. Каква е скала и какъв черен бор. Боровица бор. А не виждам аз 14 декада гора, пише горско. Тук като е само дъб. Тя пак ще тъмни. Върхове. Оне камък горе. Как е балансиран. Той е, как е и не пада. Виждаш ли предната част как му стърчи? Самия Боров камък почва от тук сега. Тук има пак интересна ниша. Това къде е? Изкопан правоъгълник. Тук има пък триъгълник. Самия Боров камък горе. Калпинисти. Ако са качи горе. Имало две шарапани. Пиши тук едно момче с дрон. То тук е качал дрона, защото там е високо. 200 метра дали има обхват, зависи от дрона. Боров камък.